изискванията на техническата спецификация, действаща за обекта, не отчитат нашия температурен пояс или климат, както и да го кажем. Поради тази причина, дори преди започването на изготвянето на проекта, ние си направихме едно обследване с цел да установим съществуващата носимоспособност на обекта. Оказа се, че обекта като цяло има необходимата носимоспособност. Но проблема е най-вече в материалите, които са вложени под асфалтовите пластове. Количеството на глинести примеси е по-голямо от нормативно изискуемото, което е в момента. Скелета го има, но има и глина в трошения камък. И се получава едно пластифициране на зоната под асфалтовите пластове. В спецификацията, която е действала за обекта, тези материали са си били окей. Сега действащите нормативни документи са много по-строги от тогава действащите за обекта. Пак казвам, тогава, когато се изпълнява този обект, АПИ не е имала техническа спецификация, която сега има, която много строго определя качеството на влаганите на материали и технологиите за изпълнение. Другия проблем е и трафик. Самата конструкция, която не е оразмерявана за този трафик, който се очаква, който се повиши. И това води също до много сериозна деформация. Ако сте забелязали, големите деформации са в активната лента, където общо взето вървят камионите. Това е друг проблем, който е с претоварване на камиони и така нататък, което също допринася за това нещо. При изготвянето на проекта се търсеше вариант, който да е икономически целесообразен и бърз. В обществото се спекулира за цената на извършения ремонт, че едва ли не е струвал колкото бил струвал самото строителство, но трябва да се има едно нещо в предвид. В изграждането на едни такива обекти много голямо перо са асфалтовите пластове и конструктивните пластове. Също така трябва да се има в предвид, че към годината, когато е изпълняван този обект, цената на материалите, на тези основни материали, които са били съвсем различни от сегашните. За 10 години цените на битумите се промениха доста. Трябва да се има предвид, че тези материали не са някакви локални цени, а това са борсови цени, които се определят. Цената на битума в цяла Европа е една и съща. Другото, което е, че за да се ремонтира, ние вкарваме доста други операции, като премахване на асфалтови пластове, допълнителни обработки, които в едни нови обекти ги няма. Много е важно времето, за което трябва да се изготви проекта. Защото никой не може да си позволи тази магистрала да се затвори за 3 години или за 2 години. Всички казват, тази магистрала ще струва толкова пари, ремонтът е много скъп и така нататък, но трябва да се отчете факта, че времето, което се спестява, не натоварва нито превозвачи, нито население, нито нищо. Това са също доста пари, които се спестяват. И ако това нещо се отчете, ще се види, че ремонтът не струва никак скъпо. Проучихме възможностите да използваме максимално всичко налично на место. Използват се химични вещества, които да преобразуват наличния материал от един вид в друг вид, на който да не му влияят водата. Правим един вид химична стабилизация на пласта. Като преди това сме махнали съществуващите асфалтови пластове, след което възстановяваме асфалтовите пластове. По този начин ние първо, както казах, постигаме екологичния ефект, поради факта, че не знам някой дали се направил сметката на този участък, какви количества трябваше да се извадят и да се депонират. Имайте предвид, че екологичният ефект при строителството на магистрали в Европа е много строго регламентиран, защото при едно строителство на магистрали се използва страшно много механизация. Тя гори, знаете какво, дизел. Отделят се вредни емисии. Ползват се други пътища, които са до депата. Депа покрай обекта няма.
Ремонтът върви с много добри темпове, единствено към настоящия момент не спира времето. Никой няма да направи компромис с качеството на изпълнение и в проектната документация и в техническата спецификация са заковани буквално температурни диапазони, в които може да се работи. Към настоящия момент всички лабораторни изпитвания дават много добри резултати, дори по-добри от очакваните. Носимоспособността на пътната конструкция се повишава с около 50% по този начин. Участъците, които не дават добри резултати, се преработват по един или друг начин. Така че качеството на ремонта е гарантирано.